хора V-Box, аз съм Дани и тук при мен е... Аз съм Дани и тук при мен е Хикса.bg. Да. За казваш от V-Box, това е в YouTube. YouTube, не объркваме вече с това V-Box. И вижте тук, това ми е късичката. Нямам геймод, вижте. Ето няма право да използвате тази команда. И всичко сам съм го направил. Цялото не съм писал нищо, само написах едно име и то се появих. И сега снимам някъде 9 минути, защото съм с банка. Само да убият тези ножи. Това е харесва. Ето сте видели, сигурно, къде пише Хикса.bg и Дани Уейт, това съм аз и Хикса. Сега не е страшно. Така че ми е нещо. И сега в този клип мисля много малко да завърша. Включайте малко. Имам време. Добре, Дини. Аз ще така. Добре, нещо добре. Еколаги, това е защото добра Skype плюс, че много му банка. Как колага ладно. Ти поне ще снимам още една половина. Максимум. Опа. Ще се видите. Добре. И хора сега ще дойде. Тук съм забавен нещо ме боли за това. Сега ще убия този крипър. Виж, момент нищо камерата ми се е смалила и снима по-малко. Гръмни ме! Да, пак може да снимам на заедно с някъде. И да хора да го спрял лава. И може да направим някакъв донейт строл. Донейтна на някакви влизат на стрима $1. И да го предизвикам да твърка и да снимам това. За тук ще трябва чупа. Нямам Малко на игра. как да игра. Тук ми да се направя къщичка. Това да ми стави като изгоре. И сложа леглото тук вече. Да не ми долу. И всичко е събрано. Сигурно няма да успея да гледам. Тук е на 3 минути вече. Сега ще гледам. Така. Точно. 4 минути и 6 секунди. Ето. Аз съм бъдъл, но колкото може повече време. А 59 минути, но това няма да стане, защото сигурно ще ми спре. Аз като си купил кракната памята, очаквате повече видеоклипове, да Guns N' Roses и други игри. Може да снимаш на други. Аз снимам на Guns N' Roses, ти вчера видели, качих го в някъде 12 часа. 12 на село. През нощта вчера. Да, бех на село, въртушете ми после в тъмното суде.
Само на някой ми изписва колко маса е. Значи, първо изморително за това и ще спре. И ако не ви каже коментарите от едната за мен, да коментирате, да оценявате. Този клип не ще го качу, след като спре. И то, ако не спре... Ти ако искаш сам се го спри. То няма време да снимам Minecraft, трябва да направя. Тебе колко време? 5 минути имам още. Чисто малко. Първо, да знаете, че снимам бандика. И затова... Да, той изписва, ама еднакво, докато гледат ми пълно отгоре, изписва bandicam.com. И да знаете, че ще снимам по 9-10 минути някъде и ще спирам. Той аз така ги снимам, вчера снимах. Ще снимам поне 9 минути някъде най-много. Най-много. 9 минути и нещо. И ще спирам клипа, защото просто... Очаквайте напред аз да снимам по повече време клипове, например, ако ми се оправи също пракса и на него, ако ми се оправи, може да очаквате доста дълго. Да, ще снимам по повече. Ще играем също и повече игри вече. Добре. Това и... Стома. Вчера аз вечерта, като си дойдох от училище, това го бях починал. И за толкова малко време... И то, човек, искам да започнеш проекта в Gameplay България, защото имаше един хакер тим с килаврата уби мене, Оце и Слави. То не, че они са много, двамата са много силни. Снимам. И постера ще попадне. Да, аз ще го пратя на постера. Джумбо ми взема. Да ви работя време. 7 минути, добре, имам време. Така, само да Почти 200 съм човек. оправя. Почти 200 съм. А не 201 съм. Добре, 204. добре, чисто мъничко. Издържи ви. Да кача дървото и вашия обмен. Дано ви е хареса. Просто и другите неща. Тук трябва да го направя, аз ще го направя така, че. И тук ще оправя всичко. И само да видя колко време е. 8 минути долу. И това ще е от мен. Надявам се да ви е харесал.